Кутията лукс е от кадифе и в нея ще намерите гривната с естествени камъни, свещ в чашка и ароматни конуси, още една чаяна свещ с държач. Също така и писмото за манифестация. Премиум кутията е дървена и в нея ще намерите гривна от естествени камъни, свещ с държач, ароматни конуси и листа за манифестация. Стандартната кутия има гривна с камъни, свещ и ароматните конуси. Кутията Ultra Premium е от кадифе. В нея има два вида свещи, лист за манифестация, луксозна бижутерка с гривната вътре, поставка за чайна свещ с място за ароматния тамян, може да бъде във формата на къщичка, още една свещ и специалната рамка за всяка зодия с камъни вътре. Премиум кутията може да бъде и дървена. Темите може да ги видите в описанието, а вие коя кутия харесахте най-много, напишете ми в коментар.